생각 때문에 까만 수 많이 해? 뭐 설마 한국이 많이 해? 나 돈이 불안해? 가, 저 불안해 봤어? 돈이 участва със своето ателие по рисуване с канал. Ами представи го и кажи къде ще бъде днес твоето рисуване. Добър вечер на всички участници, участващи, гости и тези, които правят това хубаво събитие всяка година на два пъти. Благодаря, че отново имах възможността да се включа в този фестивал. Ателието, което аз правя, е за рисуване с канат. Каната е оригинална, индийска. Показвам демонстративно за какво става въпрос. Сега след малко всеки, който желае, бихме могли да седнем и да му нарисувам някаква татуировка временна. По принцип, имам ателие творческа рисуница Дега, се казва страницата във Фейсбук. Иначе правиме тук всяка сряда от 6 часа и половина рисуване с канат. Разказваме си за историята на каната, за какво става въпрос, какви символи има, пием по чаша чай или вино според сезона. И това е с две думи. Супер, благодаря, Тони. Тя е вече на ваше разположение. Който желаете, записвайте се. Да. Записвайте се. Да. Благодаря. И сега, че тия три дни ще изкарате много добре. Тези три вече е това точно. Да. С всички събития, които има. Да, благодарим. И така, добре. Значи сега следва поне пауза, ами така тези вече неща. И продължаваме напред. Аз ще пусна мнозика, пък вие вече... Да, сега. Иска да ви прекъсна тук творческия процес за картите, защото просто исках да представя Тони, да ви кажа, че и там тече някаква приказка, така че заповядайте при нея. Кой къде е каквото иска? Да, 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 да,